Дилърите на Кубота България от цялата страна се събраха в Луковит, за да отчетат резултатите от миналата година и да набележат новите цели за 2023. Беше представен анализ на пазара на агротехника у нас, както и основните потребителски нагласи. Разбира се, беше акцентирано на основните машини Кубота, които ще бъдат най-търсени от земеделците. Ние предлагаме японски продукти в Европа. Те са много качествени трактори, лесни за употреба и поддръжка, заедно с 5-годишна гаранция. Също така имаме дълга история при производството на двигатели. Те са много ефективни, с нисък разход на гориво. На тази дилърска среща представихме голямо портфолио с продукти на Кубота, така че земеделците да изберат тези модели и спецификации, които най-добре да паснат на стопанствата им. За българския пазар е важна гамата трактори между 100 и 150 конски сили. Това са универсални машини за ежедневни задачи, като например серията M6001 Utility. Предлагаме и трактори от серията M7, така че в зависимост от нуждите и прикачните машини, фермерите имат възможност за голям избор. Тракторите от серията M са полезни за фермерите най-вече с това, че им гарантират добри резултати през годината, както от финансова гледна точка, така и от техническа. Предлагаме ги с 5-годишна пълна гаранция, което дава сигурност на фермерите, че през следващите 5 години те няма да имат проблеми с тези трактори. Предлагаме ги с изгодни условия за изплащане, което гарантира и добрите финансови резултати на техните стопанства. Тази година акцентираме на тракторите за работа в трайни насъждения – лозя и овошки. Такъв нов трактор е M5002N. Серията включва 5 модела с различни спецификации. Компактният размер на M5002N с тясна колея впечатлява с изключително малък радиус на завой, благодарение на B-Speed системата при завиване. Моделите с мощност 96 и 115 конски сили могат да бъдат с окачване на предния мост, което гарантира по-приятно усещане за оператора по време на работа. Кабината гарантира перфектна видимост във всички посоки, контролерите са подредени интуитивно за максимално улеснение на оператора през дългите работни дни. Кубота ще зарадва овощарите и лозарите с нови прецизни пръскачки. Кубота придоби през миналата година един испански бранд с марката Феде. От тази година ще започнем да предлагаме лозаро-овощарски пръскачки под марката Кубота, които се произвеждат в испанската фабрика на фирмата Феде. Чрез използването на тези прецизни пръскачки за трайни насъждения, използваните препарати могат да бъдат намалени до 50%. И още новости при прикачния инвентар от Кубота. Предстои да бъде представена 12 редва сиялка, която до момента нямахме възможност да предлагаме. Всъщност това е рама, която е 9 метра и 3, на която могат да се слагат секции от 12 реда до 18 през минимум 50 см между реди. Относно другите продукти, ще имаме нови машини в гамата на плуговете. Ще можем да предлагаме навесни плугове за трактори с мощност над 200 конски сили до 400 конски сили. Също така имаме нов модел полунавесен плуг, който земеделските производители ще могат да видят и ще бъде представен по време на изложението в май месец в Стара Загора на Бата Агро. Пожелавам на българските фермери благоприятни климатични условия, добри цени на тяхната продукция и по-малко разходи.